Здравейте. Аз искам да споделя мой опит. Няма да се позовавам на книги, на Google, на това, което е написано от други хора. Искам да ви кажа това, което получих като знание, като преживяване и това, което мисля, че е много важно. Вие да можете да получите като информация от мен. Избрах темата как да постигнем това, което искаме. През лятото тази година аз се срещах с различни представители на глобалната предприемаческа общност. За мен беше много важно да се срещам с хора от реалния бизнес, с реални цифри и реални предизвикателства и да можем да си говорим и да обменяме опит. През лятото тази година имах среща с една бизнес дама от Нью-Йорк. След като поговорихме малко за нея, за мене, за компанията и за това и това, тя ми зададе един много прост въпрос. Само толкова ли си постигна? Аз естествено отговорих, всъщност това, което имам, това, което постигнах е това, което съм искал. Аз не съм искал друго. Приключихме срещата и след което аз почнах се да мисля. Всъщност това, което съм постигнал, много ли е, малко ли е, това, което искал ли съм, или имало е много външни причини и обстоятелства, които са ми пречили да постигна моята мечта, обаче, нали, съобразен с тези обстоятелства, аз съм постигнал или какво си. След това си задавах въпроса, само това ли е, или са може още нещо. И най-вече другия въпрос, аз ли съм най-гениалния, да съм постигнал това, което искам и съм доволен от това, което имам, или това може всеки един от нас, без изключение. И тук вече е моето твърдение. Ние всеки ден вземаме 35 000 решения, така казват експертите. 35 000. Всеки ден. И те са лични. И те са свързани с това нещо да променим, нещо да постигнем, нещо да направим. Вследствие на тези решения ние получаваме резултат. Този резултат ние го оценяваме според нашата гледна точка, нашия възглед, нашия морал, наши ценности. Дали е такъв, какъвто сме го искали? И там, където не сме доволни, ние почваме да работим и да го променим. Аз твърдя, че ние можем да поемем отговорността и куража лично да кажем, ние можем да постигнем всичко, което искаме, стига да се съгласим с резултата. Какво значи да се съгласим с резултата? Резултатите, които срещаме всеки ден, ние ги приемаме или не ги приемаме. И ние получаваме точно това, което сме приели. Как стигнах до този извод? Да се върнем 27 години назад. И така изглеждах преди 27 години. Всъщност това е единствената снимка, която успях да намеря за себе си. Напускам параходство БРП с желанието и енергията за това, че аз мога да развивам пазари. Аз мога да развивам транспортни пазари, получил съм най-добрата квалификация за логистика, положил съм усилия, потрудил съм се, учил съм, проверил съм го. Имам ограничение в параходството, не мога да реализирам това, което искам. Аз започнах ми тогава да разработвам и нови пазари. 90-те години се сринаха пазарите и параходството се бореше за оцеляване. Разбрах, че това искам да правя и заради това започнах. Пълен съзнание за това, как да направя една съвършена логистика, разработвайки нов пазар. Бях убеден, че аз ще дам на търговците на България, които имат нужда от тази логистика, една перфектна, съвършена логистика. Най-доброто транспортно решение. Работейки много активно в тази посока, аз бях убеден, че само експертизата ми е достатъчна и продължавах да уча повече и повече в областта на финансите. Математиката ми винаги ми е била първ другар. И смятах, че всичко ще е наред до момента, до който в периода на стартъп възрастта на тази компания, ние се срещнахме с един брутален, нагъл рекет и изнудване.
стигнаха до там да заплашват живота ми и живота на моите деца. Аз, разбира се, тогава имах избор. Тогава можех да кажа, ами, такъв е живота. Както казва Маргарет Тачър, поне така цитира, че го е казала, живота бил труден, в сравнение с какво. Можех да приема, че това е положението. Имам неопреодолимо обстоятелство, все пак живота ми е ценен, а най-вече този на моите деца. Можех да приема, да платя и да остана да работя така в една по-комфортна установка, като се прави на логистик. Обаче си задавах въпроса, аз искам ли го това нещо? Готов ли съм да приема този резултат и да живея с този резултат? Твърдо бях решен, че това няма да се случи. Аз искам да продължа да разработвам нови пазари. Научих се как да работя с хора, които са нагли и безскрупулни. Сега в тези дни това също ми помага. И след време, когато разказвах тая история, един ме пита, добре, те се изкривяте гръмнат. Що ми се гръмнат? Еми, беше много просто. Този, който ме поръча, просто го гръмнаха преди мен. Продължих да работя, продължих да се развивам. 2 години по-късно, 18 август 1998 година, Руската национална банка обяви никакви разплащания във валута зад граница. А ние основно работихме на руски пазар. Защо работихме на руски пазар? Защото 90 години, като стартирах, аз разбрах, нямаше нито един български спиритор на този пазар. 90-те години все още спириторите на руските пазари бяха техните държавни организации, както нашия държавен Деспред, той сега вече го няма като организация. Стартирах да разработвам нови пазари, бях изключително успешен, обаче в един момент руската банка казва, не мога. Проверявам и се оказва, че задълженията на руски търговци към моята компания в този момент бяха $450 000. Ние бяхме малка компания от 15 човека. За нас това е огромна сума. Още повече, че това не бяха нашите пари, това бяха парите на нашите клиенти, с които ние трябваше да се разплатим с доставчиците, с ЖП организациите и малка част, от които представляваха нашата комисиона като спиритори, като организатори на транспорт. Точно в този момент, в който беше очевидно, че няма как да плате $450 000, топ менеджмента в тази компания реши, че да, той Николай фалира, време е ние да се погрижим за себе си, нищо лично. Регистрираха си компания и тръгнаха по моите клиенти и казаха, дай, компанията Николай вече е фалирала, дайте да поработим. Аз имах избор, отново както в ситуацията с реките. Можех да кажа, ами, добре, трудно е, непреодолимо обстоятелство. Не мога да ги събира тия пари, не мога да ги платя, редно е да обявя фалит, да се скрия в горите Лилейски, да не дигам телефона и да изчакам търпеливо времето за рестарт. И отново си задавах въпроса, това ли е резултата, който искаш? Да стоиш тихо като мишок някъде и да чакаш да се появи по-удобно време, за да се появиш и да кажеш, е, аз съм бизнесмен. Аз мога. Взех решение, че това не е резултата, който търся. Аз няма да допусна фалит на тая компания. Отидох при всички доставчици, с които имахме отношение и на които дължах пари. Най-вече ЖП организациите. И им казах, вижте, аз съм тук. Аз признавам, че ви дължа еди каква си сума. На едните пише $200 000 им дължа. И аз се появих лично сутринта и чукам на вратата, влизам в офиса. Здравейте, аз съм тук за вашите пари. Те бяха шокирани. Те знаеха, че аз няма как да ги платя тия пари. Аз се появих и им казах, да, признавам задължението, но моля ви, вижте каква е ситуацията в Русия. Дайте ми 6 месеца. Дайте ми възможност да продължа да работя, старите задължения ще бъдат изплатени. Новите сметки ще ги плащам редовно, но ми дайте възможност, дайте ми зелена улица да продължа да работя, да правя транспорти, защото това е единственият начин, по който аз мога да ви върна парите.
Това беше необичаен подход за 90-те години. Никой не очакваше такова поведение. И те с радост подписаха, защото 90-те години, ако някой дължи пари, те го търсеха. А аз лично отидох. Им казах, тук съм, подписвам всичко. След 6 месеца успях да платя абсолютно всички сметки, изявахме на печалба и тогава решихме, че в Русия вече не е толкова интересно да се разработват нови пазари. По-добре да се върнем в България, пазара на малки пратки. То това беше нищо. Тогава хората се транспортираха личните пратки по автобусните линии. И се задавам въпроса, кое е това, което ми караше въпреки тези тежки ситуации да продължавам напред? Има нещо, което е хубаво всички да знаете. Да, добре е човек да работи това, което му харесва. Но най-добре е това, което той работи, да е неговата мисия, да е неговата кауза, да е това, което той би правил независимо от всичко. Това, което го кара да трепне сърцето му. Това, което не му дава мира и търси нови и нови и нови възможности и решения. Това аз го наричам кауза. Това е нещо, което е много полезно. Това е компаса, който винаги ви показва къде е север и никога няма как да се объркате в хаоса на всички тия големи препятствия, обстоятелства и така нататък. В резултат на което ние създадохме една огромна логистична машина, която създаде 21 уникални услуги, които ги нямаше в света. Нямаше ги в света всичко това, което ние произведохме като продукция, като услуги. Защото хората имаха конкретни бизнес нужди и ние ги решавахме. Имахме принцип. Един да има нужда от нещо, правим го. Защото ако един има нужда от дадена услуга, сигурно и друг ще има. Това дари възможност да се развиеме много. Но това не е сегашният мощен бизнес модел на компанията, която представлявам сега пред вас. Имаше още една случка. Всъщност, случаите са много, но аз избрах по-интересните за вас. 2008 година, явно засилен да гоня мечтата си, пропуснах да обърна внимание повечето върху здравето си. И да, група медицински експерти казаха, Николай, ти имаш право да получиш всички документи за пенсия. 2008 година, аз на 48 години само. Не можех да се представя да седя на пейка с бастунчето, да гледам как минават хората и да им казвам, ей, аз на времето, като бях бизнесмен, знаете ли какви работи правих? Това не беше моето. Това не беше резултата, който искам да получа. Изварих си компютъра, тогава на десктопа бях сложил една фотография, която аз направих на едни красиви лебеди в Варенския залив. И почнах да работя. Тогава беше момента, в който аз измислих стратегията за създаване на предприемачи в предприемаческа общност. Спомня си, медицинската сестра минаваше и каза, хората умират, а той е на системи и все и ни лебеди пише по тях. Да, не е комфортно да се работи в болница. Но това, което правих, беше изключително важно за мене. Това беше жизнено важно да го направя. Какъв е метода, който ще ви помогне да станете успешни, т.е. винаги да получавате това, което искате? Първото и най-важното е, моля ви, никога, никога не се отказвайте, следвайте мечтата си. Никога не се отказвайте. И ако за момент ви стане много тежко и решите, абе, човешко е, ще спра. Сетете се за оня старец, аз съм вече на 60 години, който е минал през всичките тези неща и който въпреки всичко не се е спрял, не се е отказал в момента, вие имате възможност, всеки втори българин ползва услугите на една мощна бизнес общност от предприемачи. Не се отказвайте. Другото, което е много важно, и аз държа да го споделя с вас, не дейте се прави на различни. Не дейте се прави на много тъв, много твърди, ако не сте.
Всеки, и аз като вас, си имам своите моменти на слабост и кураж. Но точно в моментите на слабост, аз знам, това не е момента да вземеш решение. Имал съм моменти на слабост, в които съм искал всичко да хвърля. Имаше години, в които много настойчиво, всяка година по няколко пъти, различни международни инвеститори предлагаха да купят компанията ми за няколко милиона, много милиони, много. Едно, три, много. Много милиони. Въпреки всичко, аз не приемах. Имал съм моменти, в които съм искал да кажа довиждане. Обаче си знам. Добре, като съм слаб, не вземам решение. Наспивам се, да видим утре какво ще каже. Утрото винаги е по-мъдро от вечерта. И сутринта с нови сили продължавам, осъзнавайки, и това е много важно, което искам да разберете, много ви моля. Резултатът не е в единствено число. Това, което получавате сега като резултат, винаги може да го промените. Всъщност, резултата от вашата дейност, няма значение дали се предприемачи или не, винаги е една безкрайна величина. Винаги може да го промените. Не дейте забравя това. Много важен подход, ако вие наистина искате да сте успешни, винаги да получавате това, което искате, е вие да работите в посока да имате съмишленици. Какво значи съмишленици? Това са хора, които разпознават твоите мечти, твоите ценности, твоята посока и казват: той е откачен, аз искам с него, защото това е моето. И аз искам същото да работя. Това са хората, които ще застанат и ще останат до вас в най-трудните моменти. Това не са хората, които ще останат до вас, защото им плащате, а защото ще бутат заедно с вас развитието ви напред. Връщайки се назад в историята, аз установих, че ние всъщност не се адаптираме към средата, в която сме. Не се съобразяваме с обстоятелства, които били непреодолими. Ние всъщност променяме средата. Вие, ако само за момент приемете, че нямате граници, вие може да отмествате всяка граница, следователно да промените всичко, то тогава ви прави изключително силни. В резултат, това, което искам да ви кажа е, че всеки един от нас получава точно това, което се е съгласил да приеме като резултат. Ако резултатът е безкрайна величина, вие винаги може да го промените. И вие не искате да приемете даден резултат, променете го. Ако някой ви попита, само толкова ли сте постигнали, не търсете отговора в мнението на другите за вас. Отговорът е във вас. Благодаря ви.